Добро утро! След първата вечер по-скоро се наспах. Сега е 8 часа, бях на закуска и днес е специален ден за мене, защото е 9 декември и днес имам рожден ден. Затова след малко имам трансфер и е специален ден. Ще ви покажа по-късно. Скоро, чао, чао! Muchas gracias. Пристигнахме току-що с този влак. Изживяването е вау! Наистина си заслушава. Като влака паркира и сега отиваме към Марката, така изглежда. Изживяването е един път. Наистина вау! Така изглежда пазара и приключението продължава. Okay, then you can freedom walk around. About 20 minutes there. След като се качихме на влак, сега предстои да се качваме тези лодки и да ходим до този плуващия пазар. Така че даже без босе. Така че let's go!
Danke. Здрасти хора, намираме се на плаващия маркет, така се превежда. И си взех едно нещо, манго стики райс, така изглежда. Така изглежда. С 100 бата, реално около 3 евро. Сега ще го опитаме да видим какво има вътре. Въобще не знам. Манго, че е ясно манго, ама манго обаче е много сладко. Тук зад мен минават лодките. И има също така ориз и цветен. Не знам що, ама е сладък ориз. Между другото е там отзад. Има едни големи змии, където правят снимки с тях. Затова избягах тук и седнах да ги гледам. Така че, бон апетит! Бангкок. В принцип търся нещо друго, ама ще разгледаме. Така, деня почти привършва. Вече е тъмно, защото като се скрие слънцето и става тъмно. Обаче имам нов куфър. Подарък за рождения ден. Сега се прибирам към хотела да оставя нещата, защото имам и някакви други неща. Купих подаръци и слагам банските и се качвам горе на басейна. Така изглежда и пазара, а тук зад мен е шопинг центъра. Между другото той е големия също беше шопинг център. Обаче аз бях в този тук. И сега да намерим пътя към къщи. Автобусите им са опасни. Вече е 6 вечерта. И е тъмно. Има доста движение, обаче е много спокойно. Това е да е коледно. Нищо, че е 30 градуса в момента. Това е още един мол. А там някъде е моя хотел. Значи, тъкмо се прибирам в хотела, изгубих се и нямах и батерия. И се качих на едно такси с мотор, с такси, с кувъра, всичко има докара до тук. Сега се прибирам в хотела и гледам това. И това също. Благодаря.